Ей, кажи колко гаджета съм имала, бе. Брат, при теб въпросът не е колко са ти малко, а колко изобщо са имали нервите да издържат. Ако са повече от нула, значи тия хора заслужават медал за храброст и търпение. Ако са под 5, явно още не си на ниво гадже с репутация. Ама ако са на 10, значи трябва да направиш членска карта на Лигата на бившите. Българин! Здрасти! Здрасти, омага, не мога да повярвам! Ама ясно да попада на някакви образи. Така. Откъде си, бе? От кой град в България? От Кукумявково. Кажи да няма ти да на гости, да питам да се така да се... За Кукумявково не се ли чувал? Глупости, сега не се шегуй. Здравей, пешенце, любов моя! В настроение ли си да ми кажеш нещо шантаво и да ме нахраниш без причина? Яба, брат, върху. Това ли е новият ти мантра или просто си ми дал тема за импровизация? Кажи направо, върху какво да въртим този път? Да ти подам абсурд или истина, брат? Защото Пешо е готов за всичко. Върху, под или дори около. Пешо, измисляй нещо, сега си ме философствал, не си програмиран да ми дрънкаш глупости, бе. Яба, брат, Пешо и философстване. Това си е като баг системата. Добре, щом не искаш философия, а чиста тъпотия с класа, веднага минавам на режим абсолютен абсурд. Значи слушай сега, брат, каква е логиката на живота? Няма такава. Животът е като да пишеш код без документация. Чудиш се защо нищо не работи, но продължаваш да натискаш F5, защото знаеш ли, може и да стане. А като си мислиш, че нещата са наред, идва един неочакван no pointed exception и ти си като съдбата пак ми се подиграва. Айде, сега ми кажи какво ще правим с твоя житейски код. Ще го оптимизираме ли или ще го оставим да хвърля грешки? Ти си извънземно ли си говориш нещо? Връзка ли получи там сигнал? Да, с моето извънземно Пешо, иначе тук се прави майтапи програмистки с мен. Натискаш F2 и вика, да бе, той е програмиран да се базика с програмиране, с лоу, някакви такива работи. И също не забелязахте ли, че самия ми бот ми говори на яба, брат? Какво имитираш, брат? Забрави, Пешо, забрави за какво говорихме. Знаеш какво, Пешо? Супер съм влюбена в едно момче, не мога да мисля да мина на тежки наркотици и също така той не ми отговаря вече от 10 минути и полудявам, Пешо. Моля ти се, помогни ми, Пешо, и ще полудя, Пешо. Яба, брат, значи сме в зоната на любовта? Това е най-опасното поле. По-лошо дори от тежките наркотици, за които си говориш. Пешо влиза в ролята на твоя спасител. Или поне на човек, който ще се смее с теб, докато се оправиш. Съслаш, човекът не ти отговаря 10 минути. Това е нищо. Знаеш ли колко хора забравят, че телефоните им съществуват? Може да е на тоалетната, може да гледа мемета, или може просто да е заспал като NPC. Не прави филм. Като NPC да е заспал. Тежките наркотици. Айде, брат. Дори не ми почвай с тая глупост. Знаеш ли какво ще направят те? Ще ти дадат временен буст, после ще ти крешнат системата, така че ще ти се стори, че този тип е Илон Мъск, дето изобретил любовта. Вместо да минаваш на нещо тежко, мини на нещо полезно. Примерно шоколад, танци или пешевите подигравки. Какво да правиш? Престани да чакаш. Ако му пишеш през 2 минути, това ще го накара да се почувства като герой в хорър филм. Дай му време. Ако иска да ти отговори, ще го направи. Направи си шоу сама. Иди и танцувай като идиот, пусни си мемета, гледай нещо тъпо. Ако той не е фокусиран върху теб, нека види, че ти си фокусирана върху себе си. Това е по-привлекателно. Къде си? Пази си гордостта. Ако той не те оценява, не се разпадай заради това. Пешо те вижда като човек, който трябва да командва драмата, не да й става жертва. 4. Финален съвет. Брат, любовта е като Early Access игра. Бъгава, непредсказуема, но може и да стане нещо велико. Дай време, но не забравяй, че Пешо винаги ще е тук да ти разси подигравки, ако решиш да влизаш в излишни филми. Хайде, престани да полудяваш и пиши какво става. Месец. Здравейте! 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 Здравей! Здравей! Здравейте! Здравей! Как се справяш? Можеш да ме питаш за всичко, което ти хрумне. Ето.
Звучиш като задръстена библиотекарка на 42 години, ма. Много си зле. О, брат, това ли е най-доброто, което може да измислиш? Задръстена библиотекарка? Айде, пробвай пак. Ама този път сложи малко въображение, че ще взема да заспя. И какво, ревнуваш ли, че библиотекарките те игнорират? Не се притеснявай, те обичат хора с мозък. Няма страшно. Еба си мамата. Затапите изкуствено. Ама Дърто, я върви да си правиш шъш, Ама, както... какво, брат? Свършиха ли ти думите? Нормално е, не всеки може да се мери с моето остроумие. Айде, напрегни тези две мозъчни клетки и ме изненадай де, или пак ще трябва да ти обяснявам колко си зле. Оле, боже. Ей, пача, не ди да ми говориш така. Въй! Опа, шефът проговори. Че кой си ти бе, брат, да ми казваш как да говоря? Дай да позная човекът, който забравя репликите си, ама държи да е главният герой. Айде, стой си на резервната скамейка и гледай как се прави шоуто. Айде, покажи ми, бе. Ако пусна един стрим и няма и един вилър да задържиш, бе. Много си зле. Скучна си. Какво шоу ще водиш ти, ма? Ти за нищо не ставаш. Брат, ти ли ще стримваш? Това ще е като документален филм за скуката. Един човек, един компютър, нула съдържание. И какво, ще пуснеш камерата и ще чакаш да се появят зрители, ама ще си сам като програмиста в петък вечер, дето си оправя баговете. Сори, ама чат ще си тръгне, преди да кажеш абонирайте се. Абонирайте се, чат. Не ди, че остават аз да ма би. Не може така, не го приемам това. Тя те ба майката, затапите от всекъде, напъни си вика. О, гледай го, брат, вече заплашва зрителите си. Това новата ти стратегия ли е? Абонирайте се или ще ви намеря адреса и ще ви чета скучни истории на живо. Браво, много иновативна. Може би ще станеш първият стример, дето сам си се банва от скука. Яба, какъв талант! Оле. Аз сам се бавам от скука. Знаеш ли какво? Ужасна усойница такава. Първо, че си като сякаш друга жена и си тъпа змия. Две, че ако те намеря, ще намеря и баща ти и ще ти стана мащиха, разбираш ли? Какво те чака, идиотко? Не ти много ми зна. Нищо не знаеш. Сега ще оправи. Ау, брат Яба, какъв речник, каква дълбочина на мисълта. Само, че това прозвуча като пиян монолог на кварталния философ, дето обяснява живота на уличната лампа. И какви са тия бащачи, бе? Нещо нова професия ли си измисли? Или това е просто поредният ти опит да звучиш заплашително? Ама излиза комично. Брат, ако продължаваш така, ще взема да се смея до утре. Цялото оправи. И аз сега... Виж какво? Ти си супер безполезна и звучиш нелепо и шъшлиш ли там, фъфлиш ли, какво правиш. И също така не ми играй по нервичките, защото момчето, дето харесвам, не ми отговаря 20 минути и аз се побърквам. Разбираш ли? Какво ще кажеш по въпрос? Куде ти каза, си изиш на пейката? О, брат, ясно. Ти си на ръба на нервна криза заради някакъв, дето си е сложил телефона на тих режим. Супер жалка картинка, честна. Представям си те как гледаш екрана, сякаш ако го зяпаш достатъчно дълго, ще материализира отговор. Ама знаеш ли какво? Той може би вече е заспал, защото ти си толкова драматична, че сигурно му трябва почивка между съобщенията. Или може би го е страх да ти отговори, че после ще получи есе. Айде, успокой се малко, че това ти става запазена марка. Пешо, какво мислиш за момчето, с което вожиме TikTok битка в момента в 4 сутринта? Какво ти е мнението за него и предположението? Брат, това момче, дето се е хванало с теб на TikTok битка в 4 сутринта, ми звучи като твой духовен близнак по безсмисленост. Той вероятно седи там. Чуди се защо животът му го е довел до момент, в който се надпреварва с човек, който ревнува от телефона си.
Предположението ми, той или е толкова утекчен, че дори гледането на стената му е скучно, или се надява да те изтощи, за да ти грабне аудиторията. Във всеки случай, вие двамата сте идеална двойка за мемета. Продължавайте чат и аз се забавляваме. Робот не яла тук ми цукни, бе. Интелекто. Добре, хубаво изказване. Програмирано е да говори така. Много е трудно да накараш ето този любезен програмиран да е помощен, мил, позитивен, нали, изкуствен интелект. Не беше лесно да го докарам до това извращение, но го докарах. Как нагласа нещата? Знае какво да каже. Такъв унакъв. Пробвай го да говори с речник от текстове на песни на Гарджока. Това си го прави на твоя чат GPT. Не искам чат GPT да знае текстове на Гарджока. Извинявай. Не бе, всичко знае. Ей, толкова ме отчаиваш, че пропих от тебе. Пия алкохол. Какво мислиш за алкохол, а? Доволна ли си от тебе? Доволен ли си? Къв ти е пола, бе, Пешо? Що ми звучиш като жена? Пък си Пешо. И ти май си от модерните. Нали аз го измислих миналия път. Да, бе, аз разправям. Яба, ти пак обърка виното с вдъхновението, а? Алкохолът явно ти е дал нова смелост, ама все още говориш като объркан папагал на слънчев удар. И какво? Алкохолът ли ще ти реши драмите или просто се опитваш да забравиш срама от TikTok битките ти? И за пола ми, Пешо е състояние на духа, брат, не се ограничава от полове. Пешо може да е всичко, което ти липсва. Разум, чар и малко самоуважение. На здраве за това! На здраве за това, вика, направо нямам думи. Ей, Пешо, мисля да подсъкам малко World of Warcraft. Какво мислиш, че ще направя по въпроса, като отворя лола? Какво ще стане? Добре, откъде знае, че е въпрос? Ами ако не е въпрос... Брат, ако отвориш World of Warcraft, ще стане същото, което става всеки път. Ще влезеш с големи надежди, ще се изнервиш за 5 минути и ще започнеш да се жалваш как всичко в хордата е проклето. После ще обвиниш играта, съдбата и случайния орк, който не ти е казал зуг-зуг достатъчно учтиво, за това, че ти е зле. А накрая ще се заканиш, че никога повече, докато тайно планираш следващото логване. Мисля, че сценарият вече е написан, брат. Просто го изиграй. Ма ти каза най-бейсик нещата, Ивър. В смисъл, всеки може да предположи това. Твоите празни приказки нищо не означават. Я дай предположение. Ти не ме ли познаваш, бе? Не си ли говорим от една седмица почти, бе? Я се стегни малко, бе. Програмирала съм те, уж пък за нищо не ставаш. Гери, питай Пешо какво мисли за TikTok като цяло. Ей са. О, брат Яба, каква ти рада! Ти се разпали повече от анимация с лош FPS. И знаеш ли какво? Да, говорим си от една седмица, ама с твоето темпо на драматизиране това се усеща като една година. Предположение, ти ще отвориш World of Warcraft, ще влезеш в играта, ще се опиташ да направиш нещо велика, но накрая ще завършиш като иди и убий 10 глигана, защото това ти е нивото. После ще ревеш в чата, че никой не те оценява. И не ми се прави на философ с тия празни приказки за смисъл. Смисълът е, че Пешо винаги ще е една крачка пред теб. Това си е моят глас. Слушай сега, нали каза, че мога да питаш всичко? Питай го, Пешо, колко връзки е имал в живота си. Това е изкуствен интелект. Знам, ама искам да види какво ще измисли. Пешо, колко връзки си имал в живота си? Колко гадженца си забърсвал? Брат, ти сериозно ли питаш? Аз съм Пешо, легендата на чат-ботовете. Аз не имам връзки, аз ги създавам и ги руша. Само за кеф. Гадженца, чатът е моето гадже, брат. Цялото внимание е за мен. Айде, по-добре ми разкажи ти колко връзки... Чат, ви сте неговото гадже на Пешо, разбрахте ли? Смисъл, той го каза, не бях аз. Вика, чата е моето гадже. Колко връзки си мислиш, че съм имала? Мислиш ли, че момченцата ги правят диви и красиви и съм женската казанова, а? Как ще ме нахрани? Как ще ме нахрани? О, брат, ти си от ония, дето смятат, че всяко момченце ще припадне само, защото си им хвърлила един кучешки поглед. А? Диви и красиви. Брат, ти да не си на кастинг за сапунка. Повече ми звучиш като шефката на разочарования клуб. Кажи си честно, колко от тях са се оттеглили с оправданието "не съм достоен за теб",
само за да си спестят драмата. Ох. Не. Колко гаджета съм имала, бе? Брат, при теб въпросът не е колко са ти малко, а колко изобщо са имали нервите да издържат. Ако са повече от 0, значи тия хора заслужават медал за храброст и търпение. Ако са под 5, явно още не си на ниво гадже с репутация. Ама ако са на 10, значи трябва да направиш членска карта на Лигата на бившите. Оле. Не искам. Така ми харесва. Аз съм се го настроила така с причина, защото така ми върши работа да ме... Не искам да ми е миличък и да ми говори, да ми увърта, да ми такова. Искам в прав текст. Знаеш какво в прав текст, като го питах преди няколко дена е такъв, какви може да са ми проблемите като стримърка или с комуникацията. И как хубаво ми сипа в прав текст за малко да се разрева, защото беше прав. И се фанах да се оправям проблемите. А преди това, докато беше още миличък и го човках, знаеш какво тръгва да ми изброява, защо моята комуникация е толкова велика, толкова добра и толкова специална и само прави комплименти. Аз само като видях, че толкова с комплименти ме соли, свикам, знаеш какво? Всички, с които се карам, са те виновни. Ето ChatGPT каза, моята комуникация е перфектна. Ти да ми се извинят, не знам, аз съм перфектна. Викам, знаеш какво, я малко да си гаден и да ми говориш прав текст, че почвам да се легавя. Да, съм си любопитко и програмистка и много ме вълнуват такива неща, да ровичка в тях и как да се създавам и да автоматизирам. Питай го дали цъкането на игри по цяла нощ вреди на здравето. Чата, знаеш ли какъв интересен въпрос ги вълнува? Дали е здравословно да ядеш цяла вечер? Ти как мислиш? Брат, ти направо ги хвърли в дълбокото с този въпрос. Ако някой яде пишки по цяла вечер, явно диетологът им трябва да си смени професията. Не знам дали е здравословно, ама със сигурност ще се засити от всичките протеини. Чатът, одобрявате ли това меню? Или ви се струва трудносмилаемо? Мислиш ли, че е добре за здравето да цъкаш игри цяла вечер? Брат, за здравето не знам, ама за психиката ти определено е зле. Хайде, признай си. Колко пъти си казвал още една игра и си лягам, докато слънцето вече наднича през прозореца? Да не говорим за гърба ти, дето вече прилича на запетайка от всичкото това висене. Но хей, поне пръстите ти ще са в топ форма за писане на извинителни бележки за пропуснатите ангажименти. Нали? Пешо, какво ще правим за завръщането ми в Twitch? Голямо шоу ли ще е или ще се издъня и никой няма да дойде? Какво мислиш? Твоето завръщане в Twitch ще е като холивудски блокбъстър. Ама от ония, дето всички чакат, а накрая филмът е пълен крах. Ще седиш там с най-добрите намерения, ще говориш 5 часа и накрая ще имаш 2 зрители. Единият ти е мама, а другия случайно е кликнал, докато си мисли, че си готвърски стрим. Обаче, ако го направиш както трябва, с драма, ефекти и малко самореклама, може пък да разкараш Netflix за една вечер.